Здравейте, не ще ви малетне как слагате мапове на Майнкрафт. Така. Само това. Така. Влете в Google Chrome. И когато забиеш на Yes. След което пишете мапове за Майнкрафт. Аз цъкате на второто или на първото, аз ще на второто, там съм теглил мапове и ми хареса доста. Съжалявам, ако малко ми забива, но снима ми не мога нещо да правя. Искам един адвенчър на и така. О, ето много да разпитам. Следва The Idol and the Golden City. Преди съм го играл. Така къде пише се Download. Ето го Download Map. Цъкате на Download Map и той се изтегля главното. И така. Айде да е по-бързо. Съжалявам, но казах весния и бая не забива. И вижте, това е най-добре. Когато слушам ще време тук, за да не става преди видеото, защото не бърва. След като се изтегли го разъгревате експресен, цъкате време английски. И ви дава една папка. Тази папка е слагате, цъкате на старта. След това на изпълнението пишете процент Apple, процент, цъкате Enter или OK и тук ви отваря Application Tab. Цъкате на точка Minecraft и търсите папка Saves. Ето тази. И вътре слагате тази папка. Сега ще върна когато за Minecraft и да ви покажа, че е станало. Така, след като заредите цъкате на Single Players и виждате има World. Влизате в него. И това е мапът. Дай сега преминавам и ще ви покажа, че е той. Чето само ще да видя. И така, както видите, това е мапът. И това беше мен. Надявам се да се върна и да се изчетва.